В момента часът е точно 3 и 4 минути сутринта. Буквално навънка е тъмно, а аз съм седнал да играя хорър игра. Играта, която ще играем днес е Poppy Playtime. Това ще бъде ужасяващо преживяване, сигурен съм. Може да оставите по един лайк още сега. Това е втората ми хорър игра, която ще играя през живота си. Първата, ако си спомняте, беше Грани. И видеото на Грани, между другото, в момента е най-гледаното видео в канала NeGamer, за което, приятели, ви благодаря. Но всички си спомняме, че преживяването и тогава беше ужасно. Както виждате, менюто, тук е лоудинг скрина, много е цветно, много приятно, интересно изглежда. Но не се залъгвайте, хора, това е хорър игра. И мога да ви кажа, че в тази фабрика за детски играчки ни очаква нещо ужасяващо. А сега натискаме play. О, не, брат, о, не, вижте го това. О, не, Chapter 1. Това изглежда ужасяващо. Това е някаква детска плюшена играчка, но просто си представям как си отвори тази челюст и ще ме изяде, разбирате ли? Ние сме бивши служители на тази фабрика за детски играчки, която се нарича Playtime. И един ден всички в тази фабрика са изчезнали. Не знам ние къде сме били през това време, просто не сме били във фабриката по това време и сега години по-късно се връщаме във фабриката за детски играчки, за да разберем какво се е случило. New game. Просто се надявам това синьо чудовище да не ни убие. О, не, брат. 3 сутринта и какво правя с живота си? You are about to see the most incredible doll ever invented. Някаква кукла е била създадена. And she is the first truly intelligent doll. Първата интелигентна кукла. The first doll actually able to have a conversation with a child. Която може да си говори с децата. Oh, what? Hard to believe? Хора. Just watch. Oh, what? Братле, това никога не бих го подарил на детето си. Та кукла изглежда толкова зловещо. I love you. Може би не. Попи. А това е Попи. Та кукла се казва Попи. Погледнете куклата, тя изглежда следва ще ви убие в съня ви. Оу! Това вече е наистина зловещо. Погледнете тия ръчички и главите на кукли. О, не, о, не. О, не. Poppy Playtime. Вижте го, този надпис изглежда все едно е целия в кръв, някакъв червен. Така, добре, дай да се стегнеме. Този път си казвам, че няма да ме е страх през цялото време. Аре, Данка. Ей, не прочетохме там какво беше това, бе. Някакво цвете май трябваше да намериме. Добре, не знам, хора, давайте започваме. Welcome. О, мага. О, не, ето го това синьото чудовище. Хора, аз вече съм се насрал. Аз вече съм се наакал. Погледнете колко е зловещо това, бе. Това е някаква изоставена фабрика за детски играчки. Окей, тук, оп! Тук има някаква касетка. Добре, мога ли да я взема? Добре, това телевизор ли е, бе? О, може би е тук мога да сложа касетката и да видим какво прави. О, what? Ето бе, тук има плеер за касетки, добре. О, добре, сложихме касетката и сега... Hi, my name is Leith Pierre. You're seeing this, then you're trespassing. Ако виждаме това, значи влизаме с взлом във фабриката, чудесно. We also pride ourselves on our security. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. Той я заплашва ли ме, бе? Хора, знаете ли какво ми каза този? Че фабриката е пълна с разни капани. Каза ми, че сигурността на фабриката е на много високо ниво. И тези капани са една просто малка безобидна част от това, което ме очаква, ако продължа натам. Защото имало нещо далеч по
ужасяващо, което може да ми се случи. Дали това нещо, ето това, което ми казва добре дошъл, welcome, о не. Давайте да тръгваме на някъде и просто да изследваме. Това ли е входа? Хора, това ли? Добре. О, what? Коя е тази синя ръка, бе? Тази синя ръка според мен трябва нещо да отключиме тук, за да минаме през тази врата. Добре, откъде да вземат синя ръка или... добре, нека се разходиме тук из другите стаи и да видиме... Трябва да намериме нещо, с което да отключим вратата. О, какво е това влакче, бе? Това влакче изглежда толкова крипи. Това гифт шоп ли е, бе? Candy Cat. Някакви бомбони. Аз съм супер объркан. Добре, тук не виждам да има нещо полезно, така че ще ходя да разгледам по другите стаи какво се случва. Моля те просто да не излезе нещо от някъде и да ме убие. Окей, още една врата. Изглежда, че има някакъв цветен код. Цялотка, я знам какъв е кода, брат. Някакви цветове. Окей, тук има някакви цветове. Червено, синьо, жълто. Добре, червено, синьо, жълто и бяло. То няма бяло. Ей! Може би влакчето, бе! Влакчето, то беше в 4 цвята. Може да сме го познали. Добре, зелено, розово, жълто и червено. Дайте пробваме с този код. Може би това е цветната комбинация. Зелено, розово, жълто и червено като влака. Ооо! Айде! Не геймър отключи първата врата в Poppy Playtime. Невероятно. Оп! Още един плеер. Тук трябва да има синя касетка някъде, добре. Взимаме я. И да видим какво е следващото видео. Това е синя ръка! Граб пак! Това е изобретение, бе. Закачаш си тия ръце на тялото, а тия ръце са някакви уръдия, които се изстрелват. Омага, мисля, че това е тази играчка. Това е изобретение, хора. Сега трябва да го вземем по някакъв начин и може би трябва да използваме синята ръка, за да отключиме. Оная врата е там, която... what? Добре. Wire is conductive. Значи, жиците, които държат тия ръце, могат да провеждат ток през себе си. Това може би ще ни трябва за по-натам да свързваме някакви кабели. Окей, мисля, че това ще ни е от полза. Взимам го. Оп! Току-що се оборудвахме с синята ръка. Хайде да се върнем при синята ръка, където беше. Адски ме страх. Мале, как се изстреля! Добре. Хора ми, това го видях. Само отворихме вратата и го видях това пред мене. Окей. Чакайте, това живо ли е? Това живо ли е? Може ли да те пипна? Изглеждаш ужасяващо. Защо седи така и не мърда? Мале, сега ако ми изскочи и просто ме изяде. Я дайте му дадем гепи, бе. Аре, бе, нека бъдем приятели. Бе, дай гепи. Моля му пипнаме лицето. Моля му взема окото. Може ли двете очи му взема, за да не ме вижда къде съм? Там има синя ръка, обаче там има и червена. А тук има само синя. Може би трябва... Не искам да се обръщам с гръб към тебе. Страх ме от тебе, не искам да се обръщам с гръб. Хора, чакай да отворим тази врата. Окей, какво се случи? What? Появи се ключ на ръката на синьото чудовище. Мисля, че между другото това синьо чудовище се нарича Хъги Лъги. Мисля, че това е Хъги Лъги. Дай ми ключа. Хора, взех ключ. Някъде трябва да вкараме този ключ. Ето тук има ключалка. Добре. Отворих тия врати. Ти не мърдай оттам. Не мърдай. Хора, имам чувство, че това ще ме издебне в гръб и ще ме изяде. Това са тези, бе! Вижте, бе, това е ток! Това са електрически стълбове. Точно в видеото, нали, казаха, че може да свързваме разни кабели. Добре, чакайте да видим за какво става въпрос тук. Дайте се огледаме. Добре, какво прави с тия електрически табла, бе? High voltage! Ето синя ръка! Добре. Опа! Отворихме електрическото табло и сега мисля, че трябва да свържеме ръката. Добре, почна тече ток по ръката и сега мисля, че трябва да активираме ония електрически стълбове. Чакайте да видим как обаче. Ето го. Стана ли нещо?
Ето го, светна. Добре, ето докоснахме този стълб. И сега къде трябва да отида? Ето. Тук има още един стълб. Окей. Запалихме тока. О, не. О, не, това го няма. О, не, няма го. Синьото хъги-лъги го няма. О, не, това е отишло някъде и сега ще дойде да ме изяде. Хъги-лъгито, мисля, че го събудихме и мисля, че всеки момент ще дойде, ще ме убие. Просто това е. Няма какво да направя, аз съм мъртъв. Аз съм мъртвец. Добре, и сега вече като пуснахме тока, може да се отвори вратата. Окей. Окей. Какво пише тук? Make a friend. О, не, на този знак пише да се сприятелим с някой, да си направим приятел. Може ли само да не си ставаме приятели с хъги-лъги? О, не! Това е ръката му! Хора, кажете ми, че го видяхте! Това беше ръката на синьото чудовище, тук беше! Страх ме! Не. Нещо да влизам там. Може ли да не влизаме там? О, не. Вътре е това синьото гадно нещо. О, не. Добре, влизам. О, не. Стига, бе, писа тия ефтини трикове, бе! Само ми пуснаха пушилка и веднага умрех от страх. О, не, ето го. Нещо да умра от страх. Хора, имам чувство, че ако го видиме това, аз просто ще припадна. Аз ще припадна, честна дума. О, не. Влезнахме в поредната зловеща, ужасяваща стая. Оп! Плеер за дискети. Тук може да научим нещо. Добре, къде има? Трябва ми оранжева касетка. Може би някъде горе? Трябва някаква оранжева касетка, хора. О, what? Тук има някакво табло, цветно. Ето това може би трябва да го взема. И да го сложа тук. Да, това е синьо! Значи трябва да намеря още 3 такива електрически купчета и да ги сложа ето тука. О, не, страх ме. О, не, тук има глава на бебе. О, взех главата. Оп! Ето жълта част. Добре, чакайте да вземе тази жълта част. Обаче тук вижте, бе, тук има и червена ръка. Ето там, вижте! Там горе има някаква червена ръка. О, въгъл, ето още една такава част има тук. Добре, мисля, че вече сме събрали 3 от 4-те части. Трябва да намеря още една, за да съберем всички 4. О! Вижте, бе! Я! Ето тази врата мога да я издърпам! О, ето! Добре, отворихме тази врата. Трябваше да задържа просто. Добре, окей. Това е тази стая, бе, от която дойдохме. Обаче къде има оранжева дискета? Хора, виждате ли оранжева дискета някъде? Аз нищо не виждам. Добре, знаете какво? Дайте да сложиме тези. Окей, остана ни само зелената. О, ето го, бе! О, мага! Добре, взехме го. Тая част беше запокитена в някакъв ъгъл, бре. Айде! И... какво става? Кука ще го вземе това. Това е червената ръка. Сега вече ще имаме и двете ръце, нали? Дай ми я тази червена ръка. Вече станахме Робокоп. Станахме най-мощните роботи. Аре, вече имам двете ръце. Добре, тази дискета, нямаме оранжева дискета. Може би нещо пропуснах, пишете в коментарите. Ако вие сте играли Poppy Playtime, добре ли се справям за сега, правя ли нещо? И... добре, изстреляхме двете ръце, вратата се отваря. О, братле, тази врата се отвори наполовина. Трябва да клекнеме за влезем вътре. О, не. Такива тъмни, тесни пространства само мога да ви кажа, че означават едно. Хоръра те първа предстои. Погледнете. Не, това ще излезе. Сега ще ме джъмпскерне от някъде. Това нещо. Той изрод ще се появи от някъде, казвам ви.
Не! Страх ме! Окей, трябва да свържеме някакви кабели, може би. Сетих се, така. Бам! И сега, от тука идваме ето така. Ето така, добре. И сега вече ще мога да стигнем. Хайде, хоп! Готово! О, не, тръгваме! Тръгнахме на някъде! О, не, това е някакво влакче! В момента вървиме по някакво влакче! И сега това ще излезе 100%, просто е така ще ни изяде. О, не! Аларма! Включи се алармата! О, не, какво пада? Това части на кукли ли са, бе? Глави на кукли! Къде попаднахме, бе? Хора, къде попаднахме? Това е Make a Friend. Добре. Мисля, че попаднахме в самата фабрика, където се произвеждат играчките. И това тук са частите на играчките ли, бе? Ето това, което виждаме тук е Make a Friend машината, която всъщност създава куклите, доколкото разбирам. И това, което пише е, че трябва да я нахраниме тази машина с правилните части и тя, предполагам, ще създаде кукла. Откъде сега да взема части за тази машина? Какво трябва да направя? О! Това е ръчка! Това е ръчка! Чакайте, това е ръчка! Ето! И нещо ще стане ли? Може би трябва първо тая. Нещо друго трябва да направя преди това. Дайте се качим ето тук по това стълбище, да видим какво се случва. Добре, качваме се по стълбището. Чакайте, тук не мога да минаме. Опа, там има дръжка. И... Айде! Данката е умен, бе! Може би сега трябва да включиме тока на машината за правене на играчки. Добре, свързваме едната ръка за тока. Така, сега със тази другата ще си отвориме тук този мост. Окей. Трябва да стигнем ето там до електрическото табло. Това са двата стълба, които трябва да светнем. Обаче тук ще трябва да пуснем ето този мост. Ето сега. Бам! Така. И сега вече трябва да светнем двата стълба. Мисля, че трябва ето така. После от тук така. Заобикаляме. И ето, светнахме ги. Светнахме двата стълба и бам! Окей. Дали това сработи? Ето, тока тръгна! О! Тръгна! И мисля, че фабриката тръгна! Пуснахме машината! Добре, ето тия ръчки светнаха, сега ще мога да ги издърпаме. Така, така. Окей. И тази. Бам! Ето тръгват частите за куклите. Гледайте, това някакъв... Ето някаква кукла ще прави машината в момента. Някаква лисица ли е, някаква котка ли е, не знам. Какво се случва? Къде е играчката? Какво е това, бе? Никой не си тръгва без играчка от тука. Това някаква поставка ли е, бе? Чакайте, хора, мисля, че имам идея. Мисля, че тая играчка трябва да оставиме там, където свети. Ето я, пече се! Вижте как там машина я отсвети, бе! Гледайте колко яка детска играчка стана, някакво коте. Ела тука при батко ти, Дани. Бам! Джепих я с ръкавицата тая котка. Чайте, пробваме тук да оставим. Ето, сканира! Той! Играчката беше приета и вратата се отвори. Обаче... На къде трябва да ходим? Добре, дайте да видиме. На тука... Това ни гони! Бягай! Бягай, Данка! Къде се намираме? Някакъв тунел влезнах! Влезнах в някакъв тунел! Бягай! Забиваме! Хора, страх ме! О не, това идва! То е след нас! О не, бягай! Слезе долу! Слезе! Хора, това е зад нас!
Това е някъде зад нас! Оне! Бягай! Дръж се! Ще ни хване! Ще ни хване! Тука ще клекна! Тука клякам! Бягам! Тука беше блокиран път! Пуста! Бягай! Дани, дръж се! Ти можеш! Оне, какво стана? Ръце! Синя! Червена! Бутай! Убихме ли го? Хора, аз толкова оплашен не съм бил през живота си. Мисля, че го убихме това животно гадно. Хора, това се опита да мине по моста. Аз само видях тия цветните ръце и викам, брат, давай, лепи там ръцете, дръпнах. Изчупихме моста и това животно пропадна. Обаче дали го убихме? О, ето цветето! Това е цветето, бе, хора, това е цветето, което в началото трябваше да откриеме. Пишеше, че точно това цвете трябва да намериме. Майко, оставете по един лайк, защото аз лично не знам как не припаднах, хора. Добре, дайте да се опитаме да стигнем до това цвете. Аз не съм сигурен, че го убихме. Всеки момент може да се появи от някъде този син изрод. Давайте бързо да бягаме към това цвете. Не знам дали го убихме, хора. Там има някакъв телевизор. Чакайте. Тук ни трябва някаква сива касетка. Ойте! Добре. Елате сега да видим. Мисля, че наближаваме финала на играта. И... какво имаш да ми кажеш? Доколкото разбрах от тази касетка, това, което видяхме синьото чудовище Хъги Лъги, това беше експеримент 1006, който е бил изпуснат извън контрол и просто е изтрепал всички във фабриката. Нещо се е случило, това изглежда е била някаква кукла, която е мутирала, станала интелигентна и се е превърнал Хъги Лъги в това, което видяхте. Влезнах в някаква стайчка. Каква е тази крипи музика, брат? Ако излезе той от некъде, тук ще се побъркам направо. Добре. Мале, това е като някаква къща на ужасите. Това е някаква хорър къща, хора. Какво е това? Какво се слуша, бе? Това врата ли е, бе? О, не, това е Попи! Това е куклата Попи! Попи Плейтайм! Не ми казвайте, че стигнахме финала на тази хорър игра. Не ме убивай. Ще се опитам да отворя. Не ме убивай! You opened my case. Ами, отворих, да? Чаптър 1 свърши. Минахме играта!